Твоя ден продължава заедно с професор Александър Маринов. Здравейте, професоре. Здравейте. Добре дошли. Сега, виждаме една много любопитна политическа картина. Много интересни процеси се задават на политическия терен. В понеделник стартират преговори. Преди да стигнем до тях и вашия чисто политологичен анализ, какво виждате, ми е любопитно да коментирате всичко това като сюжетна линия на сблъсък между лидера на ДПС Делян Пеевски и президента Румен Радев. Делян Пеевски е в своята позиция, призовавайки първо Борисов да събере всички евроатлантически лидери за разговори и преговори за общо управление. Имаше доста сериозна нападателна риторика към президента. С думите иска да отклони България от евроатлантическия път и да я предаде в ръцете на Путин, като добави, че всъщност хората сега се плашат от социолози през медиите и политолози за това как се задава един президентски политически проект. Как коментирате всичко това? Първо, моето впечатление е, че хората, мнозинството хората не се плашат, а очакват с нетърпение и надежда. Може би Пеевски се плаши. Партия на Радев, така ли? Естествено, разбира се, като най-популярен политик в България, той има рейтинг колкото лидерите на първите три партии. Второ, така да кажем, ако търсим някаква логика в поведението на Пеевски, тя съществува. Той разбира, че има смисъл да се противопоставя на някаква действително важна, силна фигура. На кого иначе се противопоставя? Вече други не останаха. На другите политически лидери. Ми другите са овръгалени, а пък с някой от тях той не иска да се противопоставя за сега. С кого? Например, за Борисов ли говори? За Борисов, да. Въпреки, че те ако тръгнат да управляват заедно, няма да е идилия това нещо. Това ли е прогнозата ви? О, разбира се. Разбира се. Ви, нали, си давате сметка, че преди Борисов и Пеевски заедно мачкаха ППДБ-тата. Сега тях няма да ги има и те ще се сблъскат най-вече в това, кой на кого ще прехвърли отговорността, защото едно такова управление няма да е лесно и няма да е без последици от гледна точка на, не просто на имиджа, от гледна точка на отговорността, която ще трябва да се носи. Но иначе, какво да ви кажа, според мен при Пеевски голям проблем е това, че не може да си подбира думите. Той се държи невъздържано, хулигански, да не кажа по-силна дума. Не знам, може би някой му прави някакво добро впечатление на това, но като цяло, когато един политик с одобрение 15%, ругае така махленски един политик с одобрение над 50%, ясно е кой ще загуби. Все едно сблъсък между дизелов локомотив и цинкова кола. По отношение на риториката на президента Румен Радев, имате ли критика? Всъщност той отговаря на всяка една нападка и също използва понякога любопитни така определения. В случая говори за паникатаки на политици, да кажем това добре. Но нарече, примерно, продължаваме промяната шарлатани в един момент. Всъщност той заяви подкрепа. Оттам тръгнаха всъщност. Те бяха служебни министри. Той ги нарече шарлатани доста по-късно, когато по-късно се видя. По-късно беше, разбира се. Видя, че те тръгнаха да правят нещо коренно противоположно на това, което бяха поели ангажимента да правят пред избирателите най-вече. Ами, сега всеки политик има свой стил. Вероятно човек с друг стил, с друг опит в политиката би бил по-здържан. Президентът е човек, който говори направо. Нали? Това е в него. Обикновено доминира военния, не партийния деец. Така че, да, сигурно може да се спори. Аз съм чувал от хора, които по принцип не са зле настроени към него, че понякога ги така притеснява това рязко говорене. Но в интерес на истината, в случая важно е не толкова какви изразни средства ще бъдат подбрани, а дали е вярно или не е вярно. Общото това, което той говори, е вярно. Има ли паникатака като проява на поведение в политическите лидери? Тази все още сякаш не е така директно зададена заявка от президента Румен Радев, макар че последното му изявление е да, щом е необходима алтернатива, тя рано или късно ще се появи. Наблюдавате ли такова? Има различни реакции. При някои от политиците има паника, наистина, защото представането им е катастрофално или много лошо. При други има напрежение, неяснота, защото дори победителите съвсем не са в положение за завиждане. Нито Борисов, нито Пеевски, от гледна точка на това, което предстои да се свърши по-нататък. Сега,
По отношение на алтернативата, ние с вас сме говорили, аз съм го казвал много пъти, алтернатива неизбежно ще се появи, защото българската партийно-политическа система е делегитимирана и по същество вече не функционира. Това са последните, така да кажа, гърчове, извинете ме за груби израз. Вие имахте и по-далечна прогноза, по-крайна прогноза последния път, като се видяхме, че изначално ще се промени терена политическия в някакъв момент. Да, убеден съм, то става се по-явно, защото ние имаме просто преминаване през различни фази на метаморфозата, ако мога така да се изразя. В настоящия момент има пълно отдръпване от така наречените системни партии, включително и от тези, които скоро станаха системни. Има отказ от гласуване при повечето хора и търсене на някакви по-радикални или да кажем екстравагантни варианти, какъвто е случая с величие. Но една огромната част от хората, те искат да намерят нещо силно, стабилно и такова, на което може да се разчита за в бъдеще. Такова нещо ще се появи, тъй като в обществото, както и в природата, вакуум не може да съществува като естествено състояние. Сега, убеден съм, че така ще стане. Кажете ми, разбира се, знам какво ще ми отговорите от гледна точка на това, че не сте говорител на президента, но искам да ви попитам на база на вашите наблюдения и комуникация с президента Радев. Готов ли е той да скочи от президентството на политическия терен преди да изтече мандата му? Не мога да ви кажа. Не съм обсъждал с него никога тази тема. За момента, политологичния анализ ви питам. За момента не виждам симптоми това да се случи, защото тук не става въпрос той просто да излезе с юмрук или с друг жест буквално и символно от вратите на президентството. Той има смисъл да излезе, за да свърши нещо. Нали? Така всички очакват той да поведе една нова политическа сила. Тази нова политическа сила, тя не може да се роди от нищото и внезапно. Така че когато говорим за някакви симптоми, имам предвид дали се очертава някакво движение, някакво натрупване на енергия, което би могло да го припознае като ръководител и той да го припознае като своя структура. Тук, между другото, отношението е взаимно. Не е достатъчно президента ли, който да било друг да политик, да каже аз съм, аз излизам, аз заявявам, важно да те последват. И тук вече говорим за процеси, които не се свеждат само до нивата на одобрение. Между другото, аз съм го казвал и друг път. Аз съм убеден, че ще има алтернатива, но това съвършено не е предопределено да бъде партия на или за президент. Може той да не се реши на това, за което вие говорите. Може по някакви причини нещата да се забавят. Обществото търси нов тип политика, нов тип политическа партия, нов тип лидери, нов тип общуване с политиците. Ако не го намери в лицето на един, ще го намери в лицето на друг. Още нещо. Преди няколко дни Слави Василев беше тук при мен в студиото, заедно с доцент Татяна Буруджиева и професор Румяна Коларова. И тогава тезата на господин Василев беше, че нищо чудно през следващите 3-4 месеца, след 3-4 месеца да се озовем в ситуация на избори. И тогава, още тогава, да видим един президентски проект под формата на формация, която да участва на изборите. А като в аванс заяви господин Василев, че президента вече е свършил много работа, обикаляйки България. Оттам двете дами в студиото политоложки заявиха всъщност това не е ли вече проблема, ако се приема, че президента Румен Радев прави кампания, обикаляйки страната и върши работа и страната, срещайки се с хората. Тоест, използва ли се президентската институция за нещо бъдещо, като политически вече проект? Как отговаряте на такива анализи? Аз нямам имам информация, нямам впечатление той да обикаля страната, за да създава партийни комитети. Той обикаля страната, изпълнявайки своите функции на президент, според мен в съответствие с някаква логика, защо един президент би могъл да ходи из страната по различни конкретни поводи. Няма съмнение, че тази активност на президента, той между другото ходи и се среща с хората повече, отколкото тези, които са били избрани от тях, имам предвид другите политици. Няма съмнение, че тази активна практика на контакт с хората му носи политически активи, да кажем, така да се изразя. Но това не означава, че той
лично и непосредствено прави партия. Нямам такива аргументи. Нали? А иначе всеки може да открие в неговото поведение всичко, което може да поиска да открие. Нали? Специално за тези госпожи не се изненадвам. Сега, по отношение на евентуален бъдещ такъв проект на президента Радев, политически, какъв ще бъде той? Ще бъде ли насочен към Русия, пропутински? Аз не мога да ви кажа какво смята да прави президента, ако смята да прави проект. Аз ви питам, през цялото време говорим като ако в случая за политолог. Ако за моята гледна точка, това е друго нещо. За това ви питам. Значи, първо мога да ви кажа какво не, няма да е. Първо няма да е афиширано, идентифициран ляв политически проект. Тоест, какво да не очакваме като ляв проект? Няма да е нещо, някакво БСП 2.0. Тоест, вярно е, че има много избиратели, които преди са гласували за БСП. Напомням, че през април или през март 2017 година за БСП гласуваха 955 000 души. Сега бяха 145 000. Значи някъде по пътя, само в рамките на 6-7 години, са изпаднали около 850 000 души. Огромната част от тях подкрепиха и Радев в първия му мандат, след това и във втория. Така че това са избиратели, които са гласували за БСП, не означава... Добре, няма да е БСП 2.0. Така няма да е ляво. Да. Няма да е ляво идеологически идентифицирано, което не означава, че няма да има силна социална политика в България. По отношение на външната геополитика. Сега, стигаме до геополитиката. Това са клишета, етикети, които се лепят. Доколкото познавам президента Радев, без той да, така, да има идеологическа формулировка, той е привърженик на политическия реализъм. Това е следствие от неговата биография до сега. Един военен не работи с клишета, той борави с реалностите, било на бойното поле, било в обществото. Така че, когато той заявява определени позиции, външно-политически, геополитически, те могат да бъдат етикетирани, могат да бъдат обозначени като пропутински, но така вече разсъждава половината свят, включително много хора и в Съединените щати, и в Западна Европа, да не говорим за Китай, за Индия и така нататък. Да, опитвам се да разбера по отношение на Украйна. Например, каква ще бъде позицията на един такъв политически проект, пак ви питам като през чисто политологичния анализ. Защото сме чували неведнъж позицията на президента, а и последно това, което се случи на Б9 е... Президента казва, точно по мое изрично така желание, не излязохме с обща декларация, никоя държава не е задължена да продължава да помага на Украина. Правилно. Хуманитарно, с оръжия и така нататък. Абсолютно правилно. Чудя се обаче това какво означава? Това означава, според мен, първо уважение към суверенитета на всяка една държава. Всяка една държава, а не някаква наднационална структура, трябва да решава дали и как да участва в такъв конфликт. Не, имам конфликт. Предвид да не подкрепят България повече с оръжие, с хуманитарна помощ Украина. Това ще реши какво? България в лицето на компетентните български органи. Но искам да обърна нещо друго, че позицията на президента, която е позиция на огромното множество от българите, е за това да се търсят незабавно начини за постигане на мир. А не да се подклажда войната. Разбрах, с такива доставки оръжия. Това е добре от една страна. Обаче, как ще се повлияе на Русия? В крайна сметка Русия започна война в Украина. Русия продължава да се въоръжава. То това е въпросът. Защото ние говорим само да не въоръжаваме Украина. Окей. А Русия? Тя ще продължи да се въоръжава, ще продължи да окупира територия в Украина. Как това е смисълът на преговорите, нали? Няма как да имаме резултат от преговорите преди те да са започнали и дори преди да бъде възможно да започнат. Значи ясно е, че при преговорите имате различни позиции, които в края на краищата се срещат някъде. А когато точно... преговори няма и се вземе решение да не се подкрепя повече нападнатата държава, агресора, той ще продължи. Вие знаете много добре, че включително в Съединените щати и в Западна Европа влиятелни политици твърдят, че ограничаването на въоръжените доставки и най-вече на нападателно въоръжение
Сега форма на принуждение на Украина да седне на масата на преговорите. Това не е мнение на българския президент. Тоест, искате да кажете, че ако държавите спрат да въоръжават Украина, Русия ще каже, добре, чудесно, сядаме на масата да водим естествено, преговори. Естествено, разбира се. Сигурни е поне... сте в това? Това са официалните заявления. Аз не мога да бъда сигурен. Позицията на Путин е, че те са готови за преговори, но остават в окупираните територии украински. Това е съвсем логично и това е част от политическия реализъм. Няма такава сила, която да принуди Русия да се изтегли от тези територии. Това се ако признава. Ако това обаче се случи на България, професор Маринов, какво правим? Тоест ние трябва да кажем добре на която и да е държава. В случая излизам от контекста Русия-Украина. Да. България е нападната, ние сме суверенна държава, нападната е от друга държава, независимо коя дори няма да даваме ми пример, няма нужда. Отказват да ни помагат, да ни въоръжават. И ние просто казваме ми добре, спира войната, водим преговори и София остава за тази държава, която е окупирала тази територия. Тук има две много важни съображения. Първо, защо някой ще ни нападне? Това е първото съображение. И второ, все пак нека не забравяме, че ние сме член на един съюз, той се нарича отбранителен. Към нас има преки ангажимент. Да, в случая, пак казвам, давам пример с нашата държава, но ние не можем да влезем в такава ситуация. Надявам се, от гледна точка на членството ни в НАТО. Така е, не сме да. В... Големия проблем ще бъде... Не буквален примера ми. Проблема ще бъде, ако ни... Въпросът е, Украина. Всъщност, една суверенна държава трябва да остане без части от своята територия, заради агресора, който е окупирал тази територия и само по този начин иска да тръгнат преговорите. Има доста прецеденти в световната история. Така че това може да не изглежда справедливо, но тук пак казвам, има различни гледни точки. Нали? Знаете каква е гледната точка на Русия, която между другото се подкрепя от много сериозни хора и в Западна Европа и в Америка. Между другото, има един принцип, който не е пропагантен, той е утвърден от европейските институции, най-вече от Съвещанието за безопасност и сигурност в Европа. Това е принципа на неделимост на сигурността. Тоест не може една страна да увеличава своята сигурност за сметка на несигурността или заплахите за друга страна. Русия има такива претенции, знаете много добре, за разширяването на НАТО. Русия защитава своите интереси, от другата страна има една организация на държави, които защитават своите интереси. Въпросът е тези противоречия да се решават по дипломатически път, а не чрез силата на оръжието. Това е въпрос. И другия въпрос е всъщност кой започна да решава нещата през силата на оръжието. Да, този въпрос това беше Русия. Също и без спорове по този въпрос. Добре, спираме до тук, защото съм сигурна, че можем да продължим още в този смисъл да си говорим, тъй като и в обществото битува това разделение и прочит на ситуацията. Да. Има обаче и факти, в крайна сметка, как е стартирало всичко и какво се случва към този момент. Професоре, кажете ми на финала от изявлението на ГЕРБ, от отговора на ППДБ с това видео в социалните мрежи Денков и Кирил Петков. ДПС със своята позиция, не в контекста на президента, а в призива към Борисов. Мнението на Има такъв народ, БСП, които лансира технически кабинет. Каква е вашата прогноза? Оптимист ли сте, че може да се случи кабинет редовен в рамките на следващите там седмици? Или по-скоро реалистично ви се струва, че отиваме на избори? На есен. Теоретично може да се случи всичко. България особено, в това състояние на политическата система. Това, което съм убеден, че дори да бъде съставен редовен кабинет, той ще е още по-нестабилен, още по-слаб, още по-неефективен, отколкото кабинета на сглобката. Просто в този състав Народното събрание не може вече да произведе стабилно работещо управление. Т.е. управление, което решава проблеми, не просто се пази да не падне. Всякакви хипотези са възможни, включително защото отделните партии ще се стремат да извлекат някаква полза за себе си. Борисов ще си пази репутацията, той е първи, спечелил. ДПС, по-точно Пеевски, Доган каза друго, но Пеевски с зъби и ногти драпа към властта. БСП, ръководството на БСП се чуди... ДПС вече са втора политическа сила. Между другото това и сутринта слушах различни социолози, анализатори в Здравей България. Това вече променя сякаш тежестта на формацията. От гледна точка дори на лидиране на процесите за преговори. Вижте, в края на краища трябва да гледаме числата, които се дадат зад процентите. Да, ДПС малко повиши резултата си спрямо миналогодишните избори, но е много далеч от резултата си от 2014 година. Тогава имаше 490 000 глас. ДПС стана втора, защото другите се сринах. Тоест, то е едно малко по-голямо джудже от останалите.
Сега втора политическа сила с 360 хиляди гласа, при положение, че имаме известно колко избиратели в България. То за всички е това легитимността. Значи, големия въпрос е какво ще се случи, ако една значителна част от тези, които сега не гласуват, излезат да гласуват, тогава ще имаме съвършенно друга подредба. А дали ще се договорят за нещо, аз не знам, но пак казвам, каквото и да направят, резултатът ще е лош, временен, нестабилен и само ще доведе до задълбочаване на проблеми. И нови избори неизбежно. Така мисля аз, да. Добре, и запомних между другото това, което прогнозирахте за това, че няма да има идилични отношения между лидерите на ГЕРБ и на ДПС. Ами те са еднотипни персонажи. Благодаря ви, професора, за този разговор. Уважаеми зрители, продължаваме с една рекламна пауза и веднага след това, между другото, стъпваме пък на президентския терен, за да разсъждаваме по сроковете, които са разписани по Конституция и кога всъщност президента Румен Радев ще свика новото народно събрание. Той каза, че в понеделник ще даде информация. Да. Смятате ли, че ще се възползва от целия срок, който има на разположение? Един месец, ако не се лъжа. Не знам, нямам представа, няма логика. Няма логика бави, да се бави, казвам. Нещата са вече добре изчистени. Тоест няма те първа да се внасят някакви нови формули, някакви такива оригинални хипотези. Всичко, което може да дойде на ум на българските политици, беше пробвано през последните месеци. Сега... Благодаря ви. Благодаря ви, професоре. Професор Александър Маринов в студиото на Твоя ден. Продължаваме след малко.